Това, давай. Да ходим да правим квестите. Опа, чакай. Ай, давай. Ако биш първия квест, да. А? Забрах ако биш първия квест. Той е лесен, ама... Къде са вниз? Букуци. Тук има пак доста, в смисъл, преди малко имаше доста хора тук, да? Че трябва да се изпарва лицето на брусница. Виждаш някакви такви прасета или пантери, или котки, като не знам какво. Виждам още някакъв друг квест. Айде да ги вземем тя, да ги съберем, да ходим да ги правим. Чакай. Ела. Прасе. Ови котвица. Аре. Бам. Браво. Намерих колан. Кое? Намерих си колан. Як? Айде. Ще прасета. Аре. Бам. Готово? Те взех такъв квест пак. Да. Той сега, защото дигнахме Лева. втори лево. Нападал би ще дидим. Да. Знаеш, че сърните не ти дадат такова. Ма за малата забравих. Тото и да не са колетните. Сърни да ти дигат левала. И те до него прецакаха малко евента. Да бе, брат. Ама не, ние си прецакахме евента, човек. Защото той е за 5 човека. Друго е да влезе за 4 човека. По-бърз ставаш, обаче. Верно си е. Много да си взех каска и... Аз съм по-две души да седех. То е ясно, че. Спокойно. Ама ще съм събрал примордила. Те ли? Аз не. Дава да ти видите трябва отколко камери. Да. Чай са, знаеш какво? Ела първо тук да убием от другата страна някакви работи. Да съберем и ние с цветя. И да говорим с уния отгоре деца. Да. Ще направя салто. Ех, салто. Много як джампнахте са. Чай. Аре. Давай, аз тук... Дай, бой потис. Ти биш яко. Стакнах ми ги. Давай. Ти, това е моето. Знаеш що? Нагоре има. Яко. Чакай. Много избърза. Тут биш далеч. Давай. Абе, брат. Ти ма мразите. Файнал. Дайте си. Доч му остави.
Кажеш като ми е с дължва всичко. Ще кажеш като ми е с дължва всичко за влезе в улта на другия. Ммм. Ба. Чего? М? Чай се. Ти. Дели с 5. Какво се намери? 5. О. Сега ако ни остана, ти с пръщ... ела. Това си е едната. Може да събираме и ние от тези с работи, бе. Да. Аз що не знае. Не. Аре, всичко ли прави? Чудо си. Дай би пръсет. Ба. О, коста. Все пак ще да ни намери. Да. Защото тази е прасет, ти биш много супер нечестно между. Запомнил съм как е дроп Амич, когато съм в група. Дай, вземи прасенцата. А? Вземай прасенцата, вземай го. Исках салто така. Между другото, ти беше последното прасе. Да? Яко. Дай чакай да видиш Килинг Мастър. О, я да пробвам. Ба. Аз съм вчера да го играя с... Аз искам Хелър да игра. Аз съм набитиш за второ. Сега си фера? Да стане едно контентен скоч. Да. Я ела. Ема... Зависи как ще го играеш. Ще го играят и там DPS нещо легиш. Да. Ти го помниш най-добре как беше. Да, идет на one-shot, много добре помня. Защо пак на тебе, бе? Защото ти взе последното. Да, хел. Ако съм женал бил паяка. Аре. Не! То спак не стане. За малко. Езе. Вземай. Айде. Чи парички да? Не са много, но това да. Аз съм такъв гил за Level Up. Така ли бе? Да. Аз трябва да си влезна с Warrior да мина 2-3 квеста. Сещаш се, да? Да. Да се взема малко ето. Чакай! Аре. Айде, утре го не. Утре го. Той е този, други не би искат пък. Чай са. Моето чака 2 часа. Друго 2 часа чака от сица. И сега пак половин час. О, брейсър. Ком? Айде. Удари го. Чакам 10 да го ударя. Аз съм готов. Ти не. Аз съм още 4.
Сега ще ги дава всичките на мен, между другото, знаеш? Да. Не, да, ти поръчки я взема. Аре, добре, яко. О, искам, обичам ми от... Опа, е 6, виж, да. Ела да се върнем моля, кое си да. Аз забразвам. Като не репа деня в другите. Аз такъв смисля, че кое сте горе, той е тука. Пак то кое за време, няма проблеми. Да, не беше за време, брат. Беше за 5 минути. Чу за... Аз го мина за 5 минути, трипой този квест, от нас. Не оттам. Просто не скачи горе. Да правиш салта, аре бе. То моето са бъгна, аре бе, брат. Чай са. Опа. Още горе. М? Още горе. Ако ти кажеш, ще виждам как се гол. Да, ама аз логаутнах и влезнах пак и се оправи. Ще я пробвам. Какво стана? Лагна ми, Написах човек. един надпис. Не, аз написах един надпис. Написах да ми релогне. Издъж четнах, нали? Не, просто правиш ето и нещо, само че, смисъл ей тъй. И някакъв паяк беше се бъгнал за теб, човек. И просто виждах как някой те удря, ама нямаше никой. Много яко. За един път правим и тъта, някакъв идиот решава да се релогне тук би боса. Беше танк. От тогава стол танк в гилда не сме правили в трайд. Нормално. Аре! Аз съм по-високо, то ми е ясно, ама... Да си играе бахти расистата за височината. Не, просто... Чакай, стой. Ще си пълна високо сега. Да, ама иначе... Една глава голяма работа. Говоря ти. С ти ходиш по Warrior. Да, с Warrior. В инвентара ми фу, ясно, че ще бос. Аз скоро ще ходя с Warrior. Тъй. Учех на място, където с Human и Bull с всичко друго минавам, с най-тъпа не може да мина. Тъй ли? Да, някакво такова сгадно ми стана. Де я знам, пак? Защото главите са много големи за това. Лази ми ето с кой си тук. Дете, върни се това. А ти кой го кажеш? Инвентара ми беше препълнен. Аз сега ще продам какво ти мога в моя и ще си купя... Какво ще си купя? После ще се тренирам, ще аз купя. Тъй. Ти сега беше горе, нали? Да. Хваля варят в казана. Какво? Варят в казана. Идваш ли? Отива да продавайте где. Ще добре. Добре. Играе с казаните. С казаните? Да. What the fuck? И пробвах кой да ме варят джув. Аз хубаво си направя героя, обаче да му бях правил прическата. Или че... Почва е много. Давай сега. Тук
Намерих с някаква гъба от квест. Тя е търпас. Сещаш се? Как се казаха? Те с другите. И ти. Забравя как се казва. Аз се тренирам сега. Тук някакъв ще седи на бан за тича нинджа лутик на райд. Ти ли? Аз съм си спрял в момента чата и... Идваш? Аз и му съм спрял. Излизам червен надпис направо. Да, и на мен. Яко. Не играй скоро. М? Не играй скоро. Определено. Стига. Примерно стигна. Добре. Сега... Я че имам само една секунда. На къде сме? Успя ли? Не знам, аз паднах. Аз паднах. Не, аз падам, брат. Омага! Аз ще съм убил ти въпрос. Скачай направо, това бойка. Аз съм долу, даже събрах вече децетя. Браво. Един път, знаеш какво стана? Цъкам се на лоу. Ето къде с... Ето при тези променителите. Някакъв Warrior играх. И някакъв на 80 лева такъв инстант. То се личеше. Защото нямаше и брони и такива работи. Нали? Идва само някакъв и почва да ми събира абсолютно всичко. И аз се чуя какво става. Нали? Аз тук се цъкам. Фармил се, нали, тези светя така за квеста и то с по-едно време идва и го ги образ всичките. Той с бързия маунт с такъв. Чакай, ние тия сме ги събрали. Аз се чуя що. Сега. Гъби, виждаш ли някакви? Гъби не. Че не трябва да гъби. То ни такива да бием. Да. Верно, аз май се ги да добре. Колко свободи аз бягам от него. Yes. Аз съм готов с почти половината кост. Да не трябва да... Сега трябва... Аз и те снимам, човек. Гъби има и в AT, между другото, виж. И в AT също има гъби. Само че стои на тебе и ти ударяла го взимам. Аз вече значи имам 4 гъби. Да, аз Всяка имам взема една. с. Как се иска дебаунт? Те бързичко. С 150. Няма проблем. Лева, представи да се властят. Няма да ръкодет. Да го имам на Warrior. Аз го мога на мейджа, да се... Да. Пък на по-одна съм много маунтове. Последно като гледах бяха към 50 маунта, тези 49. Ти ли можеш да вземеш achievement за това нещо. Ти го Да, дай на 50. тебе. Я го убий. 50-тия маунт дава още един маунт, 51 обаче имам 49 някъде. Просто отиваш и си взимаш един маунт. Няма откъде вече. Другите са с Конор. Там Конора не съм взел с моите маунт. Вземи се у нас какво ще къде за 50 кахона. Толкова. Пофарми малко там, бата. Пък ти си Хейлърд, на Хейлърд ти дава по-лесно Конора, защото само и ти следиш Хейлърд. Аз съм хилър танк. Има еде. По-лищо. Трябва ми една гъба. Една. Да. На мен две, ама. И мисля, че намерих. Аз просто ще убия две от тия, това не им дари XP. Вече какво за дъвите. Трябва да избивам баяци. Да, сега ще дойде, чакаме само да вземе последната. Готов.
Взехме запаяци. Не После пак знам трябва да се защо връщам. виждам. Да, виждам те само с гащи. Хм. Да се съмнявам ли тук? Не знам. Къста е. О, yes. Аз дойдах левел да пак. Кой лево свич? 8, не знам как го дигнах. Не съм бил нещо, което. Смятай. Ти тук читваш, аз съм 100% сигурен. Няма да се ще малко ще идвам като взема броните от другия град. Просто може да влизам да фармим моя Кунстар граб и да ми даде така. В смисъл няма баба. И да се вземем, защото и аз мисля ти да направим между другото. Ще е много по-лесно. Аз имам оръжие, шолдър, чест, тринкет. Така ли е? Да. What the fuck? Ама ги вземах с емблеми. О, аз колко... С емблеми ли? Да, и с емблеми можеш. Да, знам. То даже май Аз с може да ти се бил. 200 и нещо човек. От Warrior Може да вземеш направо. Да, май си сакат такова ми, като дигнем 10 лева ще се взема. Отидем в другия град. Отидем в другия град. Чай, пак не те разбрах. Отидем в следващия град, защото там има кутия. С почтенска кутия. Да, верно. Това значи мисля, като ставим 10 лева да спрато и видео. И направо, тъй сме почнали, ще пусна да записваме още едно. Да имам поне някакви готови там да мога да кача. Аз намерих където и да жил в YouTube. То и аз, обаче не мога да се направя настройките на OBS. Давай, What the horde? Опа, не сведям се. Отзаде, може биня. Врата изгърда. Да, тъмън ти изчайка. Тъмън ти изчайка, ти си ми то отрасна. Не огащи. О, фак. Сега кой един пайк, направо да се качваме. Аз трябва още 3. Трябва би още 3. Ти ли? Да. Още това. Да. Опа, аз съм готов. Но не трябва един. Ето. Заповядай. Тъй, сега отиваме, връщаме ги, ставаме 10 лева, предполагам. Може би 9 за 10, не знам. Да. Трябва отида да си взема последната магия, защото не може. От треньора. И направо това мисля, че ние свършихме тук с тези квестове. Има още няколко. Те? Да, оня с... ще ги минем тук вече. То там единия квест вече ще ни прати чак към другия град. И по пътя има още един-два квеста от един друг. Три поредни. Три поредни са там. Няма 4. Тъй. Чай сега.
Так ли? М. Сега как ще ме накара да изхвърля нещо, човек, и ще ме вземе... Чакай малко. Да, и ти взема място от инвентара все пак. Да, той е супер тъпо между другото. Този го акцент, не? Само че знаеш кога ще се кача отгоре. Тук съм още тук. Ясно. О, да сменя стафа. Ничего друго. Аз ли... Да, ето. То мяза на бъста ми, между. Да. Представи си как той са едни стъпала. Са много дълги стъпала. И как се подпираш с бъста на всичко. Тук ли беше? Зия. Instant heal. Опа. Пак. Много мразя тъй като падам, човек. В смисъл... Чак ми става кофти на мен, разбираш ли? Колко кофти се чувствам Пак за... хилък не сме. Да, Какви са просто секунда са нахилихме. Но съм се тръгвал. Да, особено аз ако се развия както трябва. Така че имам блюз, ми се вод точки. Той сега няма значение. Аз купих 2 тринкета на пол едно. Да, купих си 2 тринкета, които бяха на стария ми пол едно реално. Айде, ми пак кой с времето. Къде е то с кой с времето? Там, да гледам. Какво? Със своя пак дед беше в една дупчица. Ама... Аз нямам време на него, квест. Да, факт. И верно нещо сам. Я ми го споделя. И ми дава. Къде беше този квест? Да, там съм свърчил. Къде? До казана. Аха, ясно. Стой, си се ждал. Да, може 4 минути. Миналия път за една минута от тях. Да, той ти вижда. Като се качих догоре. Защо на мен не ми... Аз ли забравям да ги вземам или изобщо не ми ги покажат тези квести? Да, ето не ми го покажа. Ето, че. На мен не го взе само. Да, или пък той, смисъл, на мен не ми ги взима само. Някакъв. На мен понякога ти само ги взе, аз искам и ги махам. Пък понякога, като не ми го вземе, аз ако искам, забравя да го взема. Да. Между другото, знаеш ли, ето и време за кой квест е? За това. И верно. Дето трябва да говорим с ония от страни дете. Да. Знаеш ли колко време съм се учил да разбера за какво ти нещо? Наистина супер много време се чуи за кой ти време. Аз поради родици го бях направил. Беше най-тел. Или знаех какъв е този квест, който им време. Буквално ти време разбрах за какво е. Чакат почна да играе Hero Slow. И там имаше един квест за спидрън. Ти ли? 10 минути мога правил ли се? 10 минути? Мога. What the fuck, не? Съм правил. Не може се. Така се ето. То. Ай сега ходим да вземем там яйца. Не знам скоро. Сега, дай да ги... О, направо бягай. Да, не, аз съм Всички тези долари може да направим да спродали го. Какъв? Расовия пасив. Shadow Mill? Да. Да. Това е доста хитро нещо.
Той е много опи. То, те в друга в Combat Bug, пускаш тъс магии и се маха Combat Bug. Да. А другите не мислят. Да, Там можете и да не смирим изкачването. Както Като да лепат помниш, тия. да. Аз се качих, паднах да ти покажат къде и дете не успя да се кача повече. Да, аз се качих 1000 пъти после. Между другото, виж колко пака на коня. Чувствам се като някакви фермери, които направят. Изчака още. Да. Аз не задюбля. Айде да пием големия, аз съм много надъхан. Добре. Той Утро позабеге. Още едно паече. готово. Лаш. Почти. Айде. Сега пак ще подгорят. М? Пак ще ни подгорят. И толкова от мен, защото аз бягам първи. Ги бяха първи? Я ще там танк. Да, то така е, иначе ти ще ставиш танка. Стой малко. Да, сте. Килмай. Чакай, ти ги са хилвади. Добре, стром. Чай сега. О, що за някакъв... Да, пригода. Айде да ги връщаме тези квестове, да имаме действително. Този квест. Той няма да даде толкова чупи се. Също подходи не го пише реално експито. То не го пише, ама... Ще даде към 5000 нещо. Дали? Не, аз не гледам ти, дет пише тук на... в квеста. Към 2000 някъде. А? Към 2000 хора. Към 2000 хора. Не знам за кой мисля. 2000 хонор, не знам откъде ще вземеш тук специално. Ама да, като цяло. Ето спотел да видиш отдолу. Не. Аз винаги се закрещам там. Искам да ти. Яко, 10 лева. Сега. Ко сега? То ние сме готови. Чай малко, като с квест. Да, ние сме готови вече. То се е най-горе. Айде отиваме да го направим него и ще спираме с този клип сега. Това с кой трябва да парат мечка в следващия град. Да, ко беше тук там? Тук някъде. Тук някъде. Вече те виждал с дрехи. Яко е. Да, що се проблемях. Аз съм с някакви много секси късигащи човек. И аз съм така. Давай. Има игра. Нали? Бях ще взихна на коледните късигащинета, ама на мъжкия път не вижда толкова всяко на женски. Да, факт, къде ги изкара? Не знам, аз телевизия. Паднаха ми са. То се е някакъв главен друид, колкото съм сигурен. Добре, знаеш какво си къде? Той е далеч. Добре, сега ще спра този клип. И ще видим. Давай.